Нови жертви на мъжа, барикадирал се в дома си и упражнил насилие върху украинска гражданка. На 24 март Софийската районна прокуратура привлече към наказателна отговорност 47-годишен мъж за хулигански прояви. По информация на Нова телевизия, задържаният е Орлин Гигов, бивш шофьор в МВР болница. Мъжът е с няколко висящи съдебни производства, едно от които е за нанасяне на телесна повреда на украинска гражданка. На 23 март, малко след полунощ, от рецепцията на хотел на улица Свети Свети Кирил и Методий в София е подаден сигнал за викове и шум от една от стаите. На място пристига екип на полицията. По информация на Нова, в стаята са открити следи от кръв и нож. Органите на реда задържат Орлин Гигов. При задържането мъжът оказва съпротива и отправя обиди към полицейските служители. В този момент мъжът е в присъствието на украинска гражданка. Същата жена, за която Гигов беше задържан през януари месец тази година. По този случай той е с повдигнато обвинение за нанасяне на телесна повреда. По думите на други жени, пожелали анонимност, Гигов е посягал и друг път. Нещо на третия ден ми разби устата, като той казва, че аз съм паднала на масата, но как се падна на масата по няколко пъти. Случаят е от 2021 година. По думите на жената, с Гигов имат онлайн връзка в продължение на 2 месеца, след което заживяват заедно. Казвате, че ви е държал заключена? Да, в апартамента. Ами то се започва с шамари, след това с тупаници, с ритници. По този случай досъдебното производство е прекратено, тъй като по документи жената е с лека телесна повреда. През май месец миналата година друга жена има връзка с бившия служител на МВР болница. Твърдите, че майка ви е жертва на домашно насилие от страна на Орлин Гигов? Да, така е. Тя беше мушквана с нож и също така лицето й беше много подуто и насинено. На 22 март тази година съдът в София произнася осъдителна присъда по дело за насилие срещу Орлин Гигов. Пострадалата от него е Мила Пейкова. Тя е първата жена, подала сигнал срещу Гигов за насилие в полицията през 2020 година. Не мога да повярвам, че още на следващия ден в този хотел той си позволява да повтори същото действие. По думите на Мила, в процеса на нейното дело става ясно, че Орлин Гигов има образувани досъдебни производства, освен за насилие и за кражба и шофиране след употреба на наркотици. По официална информация от Софийска районна прокуратура, в момента мъжът е с повдигнато обвинение за хулиганство и с постоянна мярка за държане под стража. За новините на Нова, Василена Гръбчева.